Здравейте, аз съм Шаро Хекс, бере бамо пой, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и днес ще играме състезания. Както виждаме започваме с първото Cranberry Vampire. Ти кола кой ще избереш? Аз избра вече. Аз съм готов. Аз още не съм. Чуда се... Курумата ли да избера или Джестера? О, не знам. Аз избрах Джестера. Взимам Джестера, защото щях да се объркам. Курумата така и така не е турингована, така че... Оф, добре. Той имаше една по-добра тука, май. Да, тая е по-добра. Как се казваше? Аз си забравях името, затова не я взех, хора. Чакаме, то на картинка имаше оная мината, защо сме тука? Не знам, си го послед нея. Вау, да, то... Нали ще ходим до там. А с кое се такова оръжията, че? С таба, само че още ето ги. Е, сериозно ли веднага ме бутна? Е, стига! Рект! Не приемля ли на мината? Това нещо ме върнало, бе. Това ме върнало в началото чак. Фак, тук имаше... О, един се хвана на моята. Тука няма как. Чакай, че аз си ги изкъба за крадеца. Какво стана, бе? Добре, ти да не си да си пипал по настройките на играта? Не, защо? Защото цъкам G да го взрива този за стики бомбата и излязох от колата, човек. Цъкнал си съвсем от копче, няма как да ти за... няма как самара ти се с такова. Ти не си, бе. Ооо, крадеца започва. Не, имам предвид, си настройките са ми променили. Нищо не ти се променил, Санем. Какво се прави? Майко! Добре, бе, този как ме гръмна, бе? Чакай, че мене тука ме турпорират направо. Крадета се опита да ме рекне, но не му се получава. Офа са на пета позиция. Колко е казат това? Две. Имам някакъв шанс. Добре, нямам никаква идея как ще стигнем до оная мина. Те изобщо може да не ходим до там. Аз съм минал вече повечето. Аз съм в началото. Да, но взех по-бавната кола. Трябваше да взема тая неговата. С мънещо беше. Фак, бе! Еба ти късмета, човек, взриви ме! Върна ме на майната си! Оф! Той ако е сложил парксимити майни, аз нямам такива. Аз имам, обаче имам... Оф, аз трябваше да си куп... What the fuck, някакви НПС-та да се спалнат точно пред мен. Не, аз нямам шанс да го настигна, освен ако той не се блъсне. Той няма как да се блъсне. Да. Чакай, че. Аз се блъснах обаче. Мале. Само ако имах парксимити ман, ще го заръзда. Този не спука кумата, че. Този не стреля. Мале, чувам някакво здраво пукане, да. О, вписна ми. Няма се спука кумата, аз съм на кумата. Мале, изгубих контрол над колата си за секунда. Сега си казах, what the fuck, какво става. Аз дори не съм минал и първата обиколка още. Човек, аз се знае къде съм. Той не е ти си пета позиция. Ох, какво празва е. Как не го цели? На те поред е забавно, аз съм зад крадеца, ама много зад него и много пред третия и съм един вид сам тук и си ходя само. Добре, този го гръмнах. Чакай, че... Най-накрая от 50-ти опит. Добре, аз минах обиколката. Изобщо няма нищо общо това с тая мина, защо изобщо се сложили. За да си съберат хора. Не, вероятно, да. Аз просто се гимите да купали това състезание. Да, аз не виждам нищо вампирско. Очаквах да има направено... Защото те могат да се добавят много неща на тия къстъмки тук. С стънтрейсовете, но реално те нищо не са направили, което ме изумява. Та би колко се постарава да бъде много по-добра от предната, защото предната я взех доста бавничко. Аз съм вече
Четвърти. Още не съм направил първото докопа, човек, смятам. Е, как ме сриви ти, бе, идиот? Аз си е. ОМГ, пак си ми... Най-накрая някой... What the fuck, бе? Ебати късмета. Значи друг няма да убиеш, обаче мен ще му убиеш дори на милиони километри зад мен. Оф, ебати късмета. Да, и сега съм... То ме настига вече. И аз изпадам към вашата категория. Той това ще бъде easy win за крадеца, защото... 100% при мен няма да станеш, така че... Аха! Още две такива били при тебе да... Да гръмнат и айде. Баси късмета. Добре, сега аз гръмнах крадеца, подявате. А, той преди... Пред чекпоинта. Той дето преди мене се опита да ме убие. Разменяме си бомбички. Хасметче. Ох, аз имам още доста. Още един чекпоинт и съм на половината на състезанието. Леле, какво направи, бе? Мале! Ебати катастрофата направи. Чекай да не може да сложим. Говори малко по-силно, плиз. Като говориш. Майко, понеже това... екрана ми се отразява в... нали имам такова прозорче на... кутията на компютъра. Човек ми се отразява монитора и аз имам чувството, че... Какъв този дрим, бе? Чули, бе? Имам чувството, че нещо се движи около мен и всеки път поглеждам дали някой не отваря вратата. О, what? Тук що се опитаха да ме убият. Някой се опита да... Не знам какво обаче. Май беше Парсимит Майн. Ох, имам чувство, че такова е много бавна. Тя наистина е бавничка, защото не е къстъм ден, но все пак. Еми, имам доста голяма преднина пред този The Shadow, дето е трети. Аз съм на втора. И така си завърша май. Това съм четвърта, явно ще си завърша. Е, реално аз съм вече почти пред финиша. Аре, гръмни го този за Proximity Mine. Мале, на косъм. Чули ме, бе? Какво, бе? Слагай му Proximity. Нямам, това е, аз нямам. Да. Те се купуват само от шопа. Не мога да си ги закупа така от тука и това е много тъпо. Аз това нямам, иначе аз всеки път си давам да ми купи абсолютно всичко. Не знам колко дарох, към 4000 май дарох или ако не и повече. А. Леле, аз опитам да го здивам, обаче той ще ме настигне. Чай сега. Чакай сега. Чакай сега. А, не успях да го взрива. И. Е, как поднесе така? Уф, едва ми удържах. Взривих ли го? Е, не успях, добре. И хора, време е за второ състезание. Където ще бъдеме? В Бразилия! И както виждате, рекомендето си или Т20 или Зенторно. И според вас какво ще взема аз? Не знам какво ще вземеш, ама тъпото е, че е ноу контакт. Е, не мога да го променя. Но, якото е, че аз ще взема, естествено, Зенторно Орно Пауър, така. Нека вземе. А късамите включени ли са? Не. Добре. Нека бъде равностойно. Нека бъде ноу контакт. И нека най-добрия спечели. И да, е важното да се раздвижиме из Бразилия. Хора... Има много лоурайдове, има много стънтове, ще бъде брутално яко. Виждате какво само има зад мен. Просто holy shit. Добре, аз на първо... Човек, аз съм сам тука. Къде си сам, бе? Не знам, аз не виждам няколко момента има. Аз виждам всички. Да, бе, да. Ти си изгнанник. Аз съм дух, бе, човек. Къде, какво си? Човек, аз не виждам никой по тресето, Дима. Аз не те виждам да си в състезанието? What? Къде си влезал ти, бе? Беше... А пише ли, че има хора? Не. What the fuck? Човек, какво стана? Човек, аз съм сам. Ами, играй за себе си, човек. Да. Добре, бе, как няма да съм вътре, бе? Човек, това беше яко готино! Мале! По-готино състезание не съм играл никога! Да, то аз тук сам си карам. Хора, единствено мога да благодарите на Бама път, че той го е добавил, защото той да, го добави. Да, и даже не го играя аз. Еми, ти го добави, пак ти не го играеш сега. Не знам, това беше адски готино. Направих и бат... Не! Излетях от картата, фак, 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 фак! Мале, заради такива етажи ни съм на второ място. Крадец е зад мен.
А имах ебати преднината. Оф, ебати съм ретарда. Мале, къв този лоурайд, бе? Ти още на лоурайд ли си? What the fuck? Holy shit! Това е мега лудост! Уху! О, време за олимпийските игри and finish line, bitches! И така, хора, първа позиция, за жалост на Бама па бъгна, но какво да направя? Преси ми звъни, добре, хора, трябва да приключвам клипа, надявам се да ви хареса, ако така хареса, го следите ми коментари и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден, знам, че го изтрелих, но какво да направя, чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.